Майкъл там, къде е залегнал зад любимата си кола и се наслаждава. Ето тук още двечки. А сега ще ви покажа моята. Бебенце. Страхотна е. За съжаление, магазинът е затворен в неделя и нямаме възможност да се приближим до тази красота. Бяла перличка. Имаме оранжев цвят. Обаче това само защото е в зелено дори. Уникален модел. Страхотно е. Имаме и червеничка. Доста агресивно излъчване. Сивата е супер. Кофти за гледката, не мога да ви предложа нещо по-добро. За стъклото, особено като рефлектира по този начин. Но уникални са. Синьо. Look at that. Is it because Ukraine? Support Ukraine. I'm joking. Ако искате да съпортвате Украйна, купете си тази кола и си я карайте в знак на съпричастност. Ако искате да съпортнете Русия, купете си тази, сложете малко беличко и съпортвайте Русия. Карайте в знак на съпричастност. Ако искате да съпортнете мен, сега ще ви покажа пък моят цвят, моят личен цвят. Ето тук е моето бебенце, къде ме чака да събера още малко парички и да мина да си го взема. Така, това е моят цвят зелен. И ако искате да ме съпортните, да, може да ми купите и така ще покажете колко много ме лайквате. Благодаря. Айде към България. Тича с Hyundai Mason. Спратихме баща ми за България и между другото ни се прииска на нас да пътуваме, но ние е още малко рано, но ми да свършим още доста неща преди това. So loud and it looks like very slow. Изглежда, че супер бавно се движи, обаче е супер шумен между другото в този самолет. Представям си хората, които са долу и наблизо до него, докато излита, ако има такива. Because the engines are not like that. The engines are actually like that. It's actually pushing the airplane up. What do you mean? The plane takes off. The engines aren't like that. They turn the engines like that, so it actually pushes the plane up. That's why it looks so slow. It's not until they get above the clouds and then the engines slowly go like that, and then when they're flat, that's when they get maximum speed. Okay. Ето се плащаме, за да може да напуснем паркинга. Между другото, само 7 паунда за 15 минути. Здравейте! Здравейте, бебеца! Ух, как си миличка! Еса! Само да ви кажа, че цветът пръсва и this is not my favorite model, but I love the color, so да, добре. Я да видим моята любимка къде е. Is it my baby here? My favorite one? No? Did they sell that? Те са продали. Разочаровани сме, че нашите автомобили ги няма, но така си говорим, че собственика няма да е разочарован.
от това, че са ги продали. Сладурка. Okay, did you like this one? Yeah. Sorry, baby. Тъжен. Да. Хубаво е. Коли ги няма, но пък ето това Бентли е доста добро. Много ми харесва, аз обичам джипове. First edition. И този е доста висок, между другото. Кожата е светла, много обичам светла кожа. Гумите са страхотни. Тази решетка изглежда супер. Имаме я. Това е моя джип. How much? What's the price? Това е моя джип. Наистина е много красив. Не мога да ви го покажете като... 1500. For how much, moms? 48. Again? 1000? 1600 паунда на месец за колко месеца? 46 месеца. Страхотен джип. Подобни, в същото време абсолютно различни. Всяка от тях има характер. Всяка от тях си има собствено излъчване. Детайлите са безупречни. Уникален модел. Тази ми е любимка за момента и няколко пъти сме идвали, не сме виждали до сега или не съм обръщал внимание, защото е вътре. Но тази ми е любимка. Не знам какъв модел е. Майко ще каже или трябва да проверим в интернет. Много ми харесва. Мисля, че тази черната е същия модел, но в черно не съм сигурна. Но така в лице, ето тази и тази си приличат. Но не са едни и същи. Тази кола даже не я забелязваш като минеш покрай нея, но ако се вгледаш в деталите, майче е по-уникална и от другото Ферари, което гледахме в червено. О, любимият цвят на Майкъл. Беше това красиво лице. О, да. Хей, хора, виждате ли? Дъга, а дори не вали. И докато си вечеряхме в небето, внезапно се появи дъга, но не обичайната дъга, която сме свикнали да наблюдаваме,
това, което виждате, като беше доста късно, така че слънцето беше почти залязло и хора, ако някой от вас е виждал подобно нещо, дали е феномен, дали е често срещано, аз за първи път виждам подобно нещо. Беше супер странно, супер интересно и реших да го споделя с вас. Наистина, ако някой знае какво е това, просто да напише долу в коментарите, ще бъда супер благодарна да видя вашите мнения, предположения и така нататък.